Viva.com. Община Враца. И MP Studio представят Балканът пее хайдушка песен. Вдигнете главите към мене и знайте, аз съм Балкана. Аз съм иззабърът гордо протегнат, аз съм мъглата, що тихо се стеле. В мене звучат ветровете, аз съм росата, дето изгрява слънцето, щом ме пробуди. С мене реките се смеят, с мене гората ридае. Аз съм Балкана. Само луната спомена пали за времена тежки, но славни. Времена, що в недрата им песни ехтяха, песни горящи жарами. Аз съм Балкана и помня, ала забравихте вие. Свобода, равенство, братство и тези, които се биха за кръст и светиня, за бащино име. Но сега ще ви аз и припомня, що стана в далечното лето Господне. Братя, време е! 5 века, откакто влачим веригите под сянката на полумесеца. 5 века вярата ни е потъпквана злочесто. 5 века крадат синовете ни и насилват дъщерите ни. Земята се е пропила с кръвта на дедите ни и сълзите на майките ни. Не ще търпим повече. Не ще прекланяме глави. Нека целият свят види. На оръжие, братя! Този май, с пролетта, ще дойде и свободата. Но един единствен предател достатъчен е да помрачи плана възвишен. И пролетта настъпи без време. И пушката пукна на моста, и плам на огнище, и жажда за мъст. И свободата предвкусена уж. Четата препуска по Дунава към родния бряг. Най-накрая се бием за свободата на свята майка България. Пък както е рекал нашият войвода Христо Ботьов, каквото сабя покаже. Велик българин е Ботьов. С едно изречение почини капитана на парахода. Няма страх от нищо. Щом го чуеш да говори за татковината и кръвта ти закипява. Не плачи, майко, не тъжи, че станах ази хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, да тебе клета оставих,
за първо чедо да жалиш. Аз знае, майко, мил съм ти, че може млад да загина, ах, утре като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко, юнашко, та сърце майко не трае да гледа турчинче без ней над бащино ми огнище. Гарио, колко е хубаво да вдишам въздуха ти, да целуна пръста ти, пръста, която кълна се, ще ме погълне. Закъснели сме. Докато прехвърлим Дунава, надеждата вече тлееше в пламъците на Баташката черква. Вярата сякаш удавена беше в кръвта по полите на Балкана. Сами сме. Сами срещу свиреп тиранин. Сами срещу черни окови. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може, млад да загина. Но стига ми тая награда да каже нявга народът. Умря сиромах за правда. За правда и за свобода. Няма да се предадем за майка България! На оружие, братя! На оружие! След 3 дни на битки, 3 дни героични, посърнахме всички по платне. И не от умората смъртна, а от рева на проклетата пушка.
нито дъждът и ни ветровете ще заличат таз черна картина. Войвода безстрашен, без огън в очите, мъртъв, но жива светиня. И всички видяха, и всички го чуха, и не му дължиш свободата. Заслушай се още и ти ще го чуеш. Викът му ехти в тъмнината. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяри, природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брата, за юнака грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен, гора зашум, вятър повее, вълканът пее души.